Хубав пас. Хванете хора, хванете хора! Дай на Митото. Айде, Мите! Внимавайте, хващайте сините! Добре, Кава, там е твоята зона. Обърни се. Виж, обърни се лице към противника. Давай, спирай го! Браво! Браво! За малко, за малко. Следващия път. Падне там. Да ти надуят главата, дошли сме да ги слушат, да гледаме. Кавата, кавата. Не дей така. Айде на Стефчо. Така не може. Лоши. Георги. Ала, пази! Галуяне, пази! Галуяне, пази! Ай, Степчо! Дани, добре, Гоше. Браво, Гоше! Иска топката от Стефчо, Гоше. Пак на Стефчо, дай. Браво, браво, браво! Добре, добре. Sen iyi yapıyorsun çekimleri, ben yapamıyorum. Гоше, по-близко ми. Eldiven arbiti. 10 номер, 10 номер, зад 10 номер. Зад. Скоки напред! Давай, Гоше. Охо! Георги. Следващия. Напред, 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 напред! Айде червени, айде, стягайте за червени! По-бързо, по-бързо. Tamam oğlum yani. Yeter. Кава е там, Галуян е там. Галуян. Давай, Кава, давай, Кава. Добре, Гоше. Чистете! Давай, Степчо, напред бутай! Браво! Стефи! Добре. Nasıl ne branisti? Ben de bilmiyorum, ne için ama. Hadi Rüstem! Рустем, кола, кола инсан! Давай по-така. Георги, излез от терена, Георги. Ти си Мите! Hadi Gir Rustem. Rüstem, gir! Георги, излез от терена. Ya iyi, tamam. Oyna güzel isterim şimdi. Koşun öne, koşun, koşun! Haydi Давай Rustem. напред, давай напред, давай те Давай, напред! Gabi. Давай Rüstem, Bori! Bravo Rustem. Flizay, Bravo! Flizay! Bravo. Hey! Hadi Angele, hadi Angele! Играй. Дай, Gabi. Bravo Gabi. Evet, evet! 3-0, güzel iyi. Rustem като влезе, виж какво става. Haydi Rustem, kapıyı yanına git. Gol, kapıyı yanına geç. Kapıya vur direkt. Там вратите, Юрка. Вратата. Давай Rustem. Bravo. Bravo Rüstem! Daha güçlü, daha güçlü! Bravo. Bravo. Ай, Степчо! Дай, мамо! Ay. Давай! Bravo Rustem. Hadi! Bravo Rustem. Bravo, номер едно си. İyi kurtardı. Айде по-бързо. Ай, по-бързо, Габи, Габи. Давай, давай. Давай, дай. Дани, върни го я, човек, Дани. Браво, Рустем, давай. Şut Rüstem, şut! Браво, Габи. Браво. Това е. Evet olduk. Браво на нашите. Хайде, нашите. Давай червени! Айде, давайте. Браво, Рустем.
Bravo Gabi. Bırakma day Gabi. Jay-Z. Dinlen babam dinlen. Himmet ayağımdan ikisi dönüp maç oynuyorlar. Kendi kendilerini yoruyorlar. Agene var daha 4 maçları. Давай, давай. Gabi. По-смело. Bravo. Bravo Çetin. Bravo. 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 Jason. Bravo. Jay-Z. Bravo. Bu takımı da eledik. Haydi. Geçmiş olsun bu takıma da.